Ха! Цигарите вече свършиха. Ти така и не пожела. One, two, three, four. C'est énorme. Sidro, запаст, ктощ, сквист, сидро, запаст. Искаш ли да пушим цигари? Пълно, ктоск, сктръст, ватро. Стоп! Това е добре. Татко влиза в туалетната, затваря се така и прави така на вратата. Вижте ме. Е така. Ето. Тръгва да пикае и вижда домивката, че седи човек и казва: от мен ли се опитваш да избягаш? Аз излизам от тук. Оператор пред мен. Камера работи. Екшън! Стоп. Ти забрави да изгасиш лампата. Добре. Трябваш така. Камера работи. Работи. Екшън! Стоп. Не, така ще почнеш да правиш. Добре. Окей. И влизаш така. Така, добре. Там си. Така, чакайте. Вратата беше затворена, нали? Да. Той угаси лампата. Така, затворете само вратата, без врата. Работи. Екшън! Какво? Пак! На колко години си? Не се вдетинявай така. Защо си Ти ме облечена? дразниш. Защо си облечена така? Стоп! И точно това не дай да се детиняваш, това е много хубаво. Екшън! Какво е това? Съзнувах страшен. Едно човече прави така и ми кара да пуша. Ти знаеш, че аз не искам повече да пуша. Стоп сега! Сега ще хванем Макс. Как има думи? Екшън! Които си преживял, но по-така... Аха, разбрах. Вълнуване, така ли? Начало! One, two, three, four. Стоп! Начало! Стоп! Слава! Какво ми зяпаш? Стоп!
Това е хубаво. Вижда се, ето, ходира съм. Към мен. Още. Вижда му се корема и дава ме такова и му се вижда по това Нина! Ужасно се сънува. Нина! Ти ли си? Сънувах ужасен сън.